Эту лютость! Бате, мистер Мискаракъл, спец. Ето ни отново след писъка с дунка. Време е за нашата рубрика. Вие питате и отговаряме, обаче преди да започне тя, искаме да направим всъщност два шаут-аута. Единият е към Кавардоси, защото той вече е първият български играч по League of Legends, който е в Challenger сериите. Ево е такава. Шалинджерче е малко той. Евалата, а също така да направим и такъв шаут-аут и за Брафа, който участваше в неговата последна игра. Но беше предпоследна всъщност. Също да, доколкото разбрах, правя някакви неадекватни работи, което... Така трябва, българската така... мафия да, българ... се показа и в Лига. Да, аз съм сигурен, че със сигурност каута заслужава да е челенджер, да. Не всеки. Не, дей така се изхвърля. Евлата на Кавардоси, надявам се... Че всеки би направил жест, който направи Брафа към Кавардоси. Не. Примерно, ти и аз бихме го направили. Има хора, които не биха го направили. Да, прав си. Но Евлата на Кавардоси, надявам се да продължа да ни... Тоест следващия челенджер да е и с негови отбор. Bulgarian's Finest. Mm-hmm. Надявам се да ги видим в пълната им светлина съвсем скоро, ако се обяви професионална серия и отделно да вече да ги видим в Coca-Cola, Никола. И така, преди това също така искаме да шаутнаутаме и разбира се нашия приятел Преслав Етрит. Артрит. Да. Който днес донейтва една от наградите на Afka TV, а именно Key за Reaper of Souls, Diablo 3, за тези от вас, които не знаят. Условието, което трябва да изпълните, за да спечелите този ки, той не е бета ки, ами е ки за самата игра, която ще бъде пусната на 25 март, ако не се лъжа. Тогава ще може да играете, но този ки е дарен от него и можете да го спечелите, като лайкнете нашата Facebook страница. Пак ви казвам, на принципа, поканете всички, пък който върже. Така да, си? Така е, просто смешно звучи, покрай всичко, пък който вържи. Да, то не е ли така? Така е, да. Така е и във Фейсбук, примерно някакси приятел. А, баш, ако вържи. Ва, и те бамват са време. А? И те бамват са. Да, и те бамват са по няколко пъти, даже според мен. Ми, какво? Така ли? Има и такива хора, са, какво? Та, Бояна Маринова, човек, вече съм, тежко съм влюбен в нея. Коя е? Бати, сериозно не знаеш, после ти покажа. Ти нали има жена, бе? Споко. Споко, човече. Добре. Жена, как звучи? Така. Само ще има... Николина Чакъвър Дъкова, сватба, бате, поздрав от Зига специално. Така, трябва да лайкнете нашата Facebook страница, да отидете, да намерите снимката, която е всъщност постера на Reaper of Souls. Да лайкнете, да шернете, да лайкнете също и страницата на Etheltreat, както и отдолу на коментар на снимката да напишете Etheltreat is the best. Т.е. най-добрия или is the best, както вие. Никъм го имат, но това е малко сложен, но да, в поста го има. Но в поста може да го копипейснете, защото... Да, това е нашето условие, да спечелите така едно от първите дяволта, експанжен. Условието, освен това, че трябва да има Diablo 3 преди това. Ми, да, всъщност тези хора от вас, които всъщност не знаят, време сега да поясним, че все пак Reaper of Souls е експанжен и като всеки един експанжен, за да може да го играете, трябва да имате играта преди това, именно Diablo 3, колко ти глупо е да тя всъщност, но какво да правиш? Се купих, всъщност. Ти си бълък? Да, не, всъщност се купих, но я имам. Да, значи не си такъв бълък. Да, но играта е забавна. Докато не дойде времето да фармиш някакви предмети, които вече обезмислят тази глупава игра. Така че това е условието. Благодаря ти, Етелтрит, за този кей. Надявам се нашите зрители да го оценят. Дано никога да нямаш артрит. Да. И така, време е да започваме с нашата рубрика Вие питате, ние отговаряме. И Сарконик, ти доколкото разбрах от тебе, някакъв проплеер на Хардстоун. Да, българин, който стримва Хардстоун. Доколкото знам от котсто NoTanks, той го промотира дори, това момче, че наистина е доста добър играч. Участва в някакви такива, вече има и български турнири на Hearthstone си правят, Hearthstone България има така група във Facebook. Аз имам един много добър приятел на Hearthstone, който го съджеснах тук за стрима, а никой не ме обърне внимание, никой ме чети, никой във Facebook,
много силен играч, също Grandmaster, нямам си какво там, там не да, има. Да, там са техните. Да. И така, там има много интересен въпрос и той знае, че аз мразя логически въпроси и математически, но явно... А... Така, ако ВАК тръгне в 12.30 от София, за Бургас се движи средно скоро 60 км. Така като прави само едно спиране гара Пловдив с продължителност 10 минути, какъв би шанса да достигнете Challenger с Renekton Meet? Да, голям шанс. Renekton е broken, OP, piece of shit. Да. И желая да бъде нърхнат, защото този герой е много счупен. Да, може да го играят и support дори. Да. И AD Carry, и Jungle. Да, и според зависи колко ви е силен Wi-Fi във ВАК. Да. Примерно. Така че с Renekton, дори Meet, даже мисля, че фанати го играха, въпреки че паднаха на Battle of the Atlantic. Да, като каза фанатик, като има ВАК София Пловдив, сетих за едно филмче, което всеки един от вас трябва да гледа, особено феновете на CS. Първият и единствен отбор, който аз съм виждал да играят във ВАК CS и да заграят за турнира, отбора на Fnatic, които играеха Counter-Strike 1.6 на лаптопите си в това положение, така, без мишка, а с тъчпада на лаптопа и Форест даваше само глави с тъчпада. Във ВАК. Форест е бок. Това никога няма да го забравя, мисля, че пътуваха точно за Intel Extreme Masters. Има един друг... Тие Лот, и много добре го знаеш. Да. Той стримваше също от влака, докато пътуваше за някакъв турнир, но той не играеше, просто стримваше и си, нали, беше пуснал камерата си, виждаш наистина как седи във влака и си пише просто с хората. Имаше някакво сорта на 15 000 нещо. Да, той има голяма фенбаза, защото голям печал. И беше много яко. Така, Страйкър пита, кой е по-силен на топ Насус или Renekton? На Renekton според мен. Renekton би трябвало да бие Насус early, тъй като Renekton е Renekton. Насус му трябва стаковете на Q. Но след време, нали, Nasus в Late Game става доста по-бист. Да, обаче ако стакнеш. Отколкото е. Армор, той, нали, е ада демиджа от кито. Да. Тоест, ако стакваш армор... Колкото и да го стакваш, ти пак си трупаш доста стакове и те удря си. Да, купих си Nasus, видях. Лесно е. Скоро ми се случи да игра топ и играх точно Nasus, пикнах, защото се чудих какво да играя. Наш мен мост плей чемпионс, какви съм в момента? Jinx, Blitzcrank и Teemo. Само това ще кажа, Teemo Meet играя. Супер брокер. Заради таки като тебе страдам и аз в Diamond само. Да, супер брокер. И така, следващия въпрос, Challenger номер едно. Пита, имам три въпроса. Кой е герой за топ да си купя? Renekton. Да коментирам. Мисля, че отново ще спра на Renekton, да. Мундо и Шивана. Така. Това са трите пика, които... И Teemo. Повърнах. И разбира се, бил за Кайл, той вече мисля, че никога го казва, може да повториш. Нашър студ... Лич Бейн, това е най-тати е кор билда като цяло. След там вече можеш да решиш дали искаш Войт става веднага, ако стакна много мечки за сънска, чудеш още по-силно, или искаш Зония, което ще направи, нали, пак безсмъртен плюс това ултимейт. Дава ти армор и самия актив на зонята. Или искаш, примерно, шапка за още по-тина мечко на стакнали Magic Resist и тези горе-долу, това са айтемите. Да, кога ще видим Кайл на Low School? Ти познаваш някой добър Кайл плеер? Слупи, между другото, играе Кайл. Играеше. Да, ясно. Това е брата на Кавардос, да. Който... Що да го викнем Слупи? Може не отвикнем, той е пак и той е даймонд на играч дълго време. Един от първите, може би... Казвам един от първите, защото имаше и други професионални български играчи. Играеше за Visualize Your Enemy, английска организация, където даже бяха и на One турнир в Англия някъде в този сорт и даже го изпечелиха, доколкото знам. С Слупи. С Слупи, точно. Слупи, Слупи играе Мид. Супер. Ми значи Суцупи, зависи да видим Кайл в Old School. Too Fun For You, това е на момче, което играеше в Old School. Така ли? Да. Билд за Lee Sin Top. Ами, повечето хора се спират директно, казвам Hydra. Това е първи айтем за Lee Sin. После правят Last Whisper. Или може и Brutalizer към Black Cleaver, но повечето правят Hydra, Last Whisper. Нататък, мисля, че... Особено бустерите. Правят точно такъв билд, независимо дали е джунгъл или топ. Грагас или Зет е по-добре? Грагас за мен. Грагас в момента, доколкото знам, се очакват нърфове, но какво точно е нърф на Грагаса, не знам. Но наистина е наложително да се нърф на герой, тъй като е изключително силен. Зет минало времето, но не е изключено да се играе. Да. Но Грагас е най-сейф пик, който аз бих казал, нали, за който иска да научим и просто да играе Грагас, докато не се нърфне. Да. Доста е сейф. Зет също е много силен герой, но продължава въпреки нърфовете. Да. Видяхте го дори джунгъл. Повърна. Ивано, Earth NBA, защо не се играе Лукс на мид вече? Мисля, тя е сингъл таргет. Поне това за мен. Много е сквиш и няма ескейп. Това е един от проблемите, няма ескейп.
води се за бърст меч и от друга страна и за utility, тъй като имаш шилда, е доста интересен, има голям рейндж. Mm-hmm. Просто това ти шилдва заведнъж като мине, да, и ти шилдва зори път като се върна. Което не е малко шилд това. Байнда... Байнда има шанс да хване двама човека между другото, да, на лукса, което е хубаво. Лазера, знаме, те го наричат делитър или нещо особено. Буквално те делит. Да. Но не се играе... Ама тя да. И бата е сено се излиза. Тя се сено излиза. Рейнбол. Да, от сърцето. съвет за ясно, то герой никога не съм играл, но знам, че е много ми... болка. Да, наистина герой е доста силен. Хората, някои хора казват, че е труден за игра, други казват, че не е чак толкова труден, колкото изглежда. Аз го имам, аз но не съм... Аз да съм виждал на Силвър, не искаш да не. Но не съм го играл, но мога да кажа, че до сега в моя игра, която имал Ясу, аз винаги съм падал. Мисля, от моя отбор. Защото биха да те правят 1.7, 1.8 и нещо то сорт, което е много интересно. Аз срещу мен Ясулото е някакъв корец, примерно, който е 32. Да. И нещо от този сорт. И затова го мразя този игра и го бамвам. Силен е наистина. Когато взимаш Ясу, е хубаво да кажеш на твой отбор да вземат поне един нокъп. Аз, когато имам Ясу в моят отбор, често играя Алистър. Трети въпрос, то фарми ли Драган през турът? Мисля, че това е риторичен въпрос. Драган през турът е доста по-върти за целия отбор. Не съм сигурен какво има преди. Дали иска да се вни, предпочита да има 100 фарм или да вземе с отбор си Дракон и Кула. Тук идва въпрос на математика. Да. 100 фарм, колко пари всъщност? Ми 200 и 300 голд ги кажи, грубо. Като Дракон и Кулата, колко ти дават? Ами 400 голд на човек. Ми... Не, 300 голд и... Дракон, нали, Кулата дава 100. Да, и... да, 150 мисля, че нещо. Сърт, ако си го бил ти плюс 25, нещо да. То на мен... Сигурно с Дракон плюс турет, защото е за целия отбор. Objectives, да, да, е по-важно, но е хубаво да имаш и 100 фарм и тези. Да, най-добре. Гапшо БГ пита, така вчера дръпна Хардстоун и Аяк игриста, ако може ми дадете някакви съвети за самата игра и как да играте НФЛ-та. Оф, ами аз... спрях да играя Хардстоун доста отдавна. Mm-hmm. И за съжаление не мога да дам никакви съвети. Аз когато играх, доста силен беше мейджи, после го нърфнаха. В смисъл, увеличиха му мана коста на повечето магии, фрост магиите. Доколкото знам, Приста е един от най-силните и за арена. Често казано не знам вече, наистина не съм играл от доста, има едно месец и половина, може би, Хардстоун. Втория въпрос, мислите ли, че Counter-Strike Go Offense стане по-известен от 1.6 и дали вече не е? Твоята част. Не, няма да стане по-известен от 1.6. Наистина? Да. Аз мисля, че е по-известна вече. Не. Не, смисъл, защо да не е по-известна? Все още е платена самата игра и... Имаш вид скинчетата? Не, самата игра. А, че се купува? Да, самата игра се купува. Тя не е много. Да, 1.6 беше, това беше силата, че повечето турнири се ползваше крахната игра, т.е. не оригинал. И това създаваше това огромно комюнити и също си компютърни такова, но според мен няма да... Добре, няма... колко стрелва в момента всъщност CSGO? Ми по Коледа беше доста ефтина, беше 5 долара. $5 беше, да. Беше почти без пари, но евро, нали знаеш, че е много трудно някой, примерно... Едно е играта да ти е безплатна, си е даунлоднеш и да играеш, друго съвсем различно е тази игра, дори един лев да е, но ти ако си на 16 години нямаш кредитна карта, какво ще кажеш на баща ти? Аре, дай ми картата ти да си купа на игра и той ще каже, и аз се стегнем. Шемер, ме приятел с карта, ще му дам 7 ля. Е, което не вежда мисълта. Но това е, разбираш ли, хората са така създадени, че което е по-лесно е, е по-добре. Значи, за да играя League of Legends, аз трябва да влеза на лоу на leagueoflegends.com и да сваля играта. И да играя. За да играя CS, аз трябва да намеря някой приятел с карта, да му дам 7 лева и тататататата. Ще си спомням в момента в това, където кажеш на 16 си, нали нямаш кредитна карта, парите си ти малко. Аз спомням как, барма се сещам, World of Warcraft, как съм си плащал аз тогава. Примерно даваха ми на мен на времето 2 лева за деня, за училище. И с моите приятели Ганди, ти го знаеш, бяхме направили груба, това нали си математик, беше направил грубата сметка как всъщност се струва толкова малко пари и аз му ти лут ли си, братле, това са 24 лева на месец, аз съм на 16, не работя и ми дадат 2 лева на ден да, да ям с тях. И той ми каза, горе-долу се пада по 77 стотинки на ден, ако си кашираш, да, имаш за месеца World of Warcraft. Да, представи си колко е голяма тази игра всъщност, за да те накарат таки неща да правиш. Трети въпрос, Зин, коя дивизията пусна с първите 10 игри, Silver 5 ме пусна. Ти кой е завърши, кой е Silver? Silver 2. Колко си взе промоушена? 4-6. Кофти.
Да, кофти. Ако беше 5-5, може да пусне на Silver 3, примерно. Еми, не, сега съм Silver 4, но то е също. То от Silver до Gold 1 е... Даже и Platinum 5 е един и същи те шагват. Ако не пусна Platinum, човек направо си иска да чупа нещо. Да, не, наистина супер гадни хора има и супер нелогични неща правят аз. Примерно... В момента Солки наистина е много... Отвратително е. Ужасно. Имам, аз не ви казвам, имаше Ясо, което си пуска W-то, те зад него. Куп глупости, включително и аз си купих Ocean и почнах да утвам. Не се... Беше много смешно и грозно. Аз не съм паразит. Да. Еми явно се наказват някой, че паразит. Да, явно е гавчо беге. Явно. Така, Слак, може би, може да пръчате, т.е. да препръчате ОП комбинация за 5-5. Ами аз казах, че ако си... надявам се това да не се отнася за Солки, тъй като там трудно може да си направиш композиция. А за отборите, които са събрали, ами по принцип най-това, което би казал е ало е композициите, които са цъкаш. Знаеш, защо излезе от метата? Много е мека, в смисъл... Много е мека. Еми, мека. В момента, примерно, една Леона наш поправи на Зайра. Да, знам. Виждам Леона какво прави по принцип. Тя е права изтрошена. Или един треш, също може да пребие Зайра. Добре. 106 хита. А, според вас, повлияли нърф на Ривън върху играта с нея? Или си останал пим? Тя си е силен герой просто. Повлия до някъде, но аз все още, в смисъл, известни личности като бокс-бокс, без Триване, не. Аз като си пусна техни стрими, да, за мен Ривана, казвам, бяте, с чупния герой. Така е, билд за Грагас. Ами, Атинс, Холи Грейл. Да, Атинс, Холи Грейл, Шапка, Войт Став Зоня. Това да. Ти е най... Да. Най-корбен. Но, в моята игра се падна един, който си направи Tier of the Goddess и си направи Архангел. Вау. Да. Добре. Хелиус пита, какво мислите за новия герой Велкус? То, това където е нещо като паят? Не знам, аз още не съм учел, но има за някакъв герой, не знам този брат, сестра ли, какво е там на някой. Не знам какво беше. Да. Те нали вече ги навръзват семейни да. Някакви такива къмзинг. Да, ако може, нали беше казано за CSGO, че вече няма да се цъка толкова много 7-16 века и то се продължава. И всъщност това беше оригиналната идея на Counter-Strike Global Offense да въведе някакви иноваторства в FPS жанра. Като въдат нови оръжи, нови гранати. Естествено обаче, че в крайна сметка те започваха да правят все повече и повече 1.6 френдли, което доведе и до продължаването на играта с МК и Калашник. Другото, което е, че пък много хора, които играха Counter-Strike Global Offense, бяха свикнали още от 1.6, това са двете силни оръжия за двата сайта. Като мен, например, аз винаги съм знал, че МК и АК. Да, може би ако правят рекойла на, може би, на командото или на Штайера. Нещата се променят, но едва ли се съмнявам. Ми двете с малкия зум на, и на терористите. А, аз много виках карабина, това е. Да. Но по принцип, да, М-ката и Калашникът, в смисъл, въведоха много готина, в смисъл, чак много готина не, но въведоха някакво разнообразие в, поне при М16-овете. Те са М4А1, също, ако трябва да бъдем точно, да. Няма М16 в играта. Въведоха, нали, да си избереш още преди да влезеш в играта, дали да си с заглушител или не, което до някъде е някакво разнообразие в оръжията, но пък де да знам. Със сигурност това няма. Мислех, че ще се промени, но няма как да се промени някой да замени калашника или М16. Това дори в реалния живот няма как да замениш на въоръжение М16. Той са АК-47 с нещо различно, тъй като това е все още е най-добрия автомат, автомат, да. Така. Бомбермен БГ. Така, предлагам... нямаше и трети въпрос там. Добре. Бомбермен БГ пита. Повечето играчи на високо ниво имат по 10 различни страници руни за, така, за една роля. Как да избера между малката разлика в руните? Ми според опонента ти... Аз съм такъв тип, аз имам за сапорт, мисля, че точно 10 са ми страници. Според всяка ситуация. Имам страници, които са примерно... А със сигурност това не са всички ситуации, които могат да се разиграят. Със сигурност. Аз ще ги обясня, като сега на олдскула ще мина през доста тях, но ситуационни са, разбира се, всичките. Колкото повече страници с руни имаш за народа, толкова по-добре. За джангъл също на време, като бях минал джангъл, за кратко време, 1-2 месеца, имах пак някаква сорта на 7-8 страници за джангъл. Напълно нормално, а как да изберем между малката разлика? Какво ще рече? Ами, това ще го обясни Никола в олдскула. В смисъл, да. Точно тази разлика с ситуациите, които се разиграват.
някакви малки съветчета, от които, за които не е ставало дума, които помагат малко или много. Ми, примерно, ако искате, значи, някакви готини лардове, примерно. Basic нещата. Предполагам, че ме пита за как се подобри играта. Съвети, да, за които, да, не е ставало дума. Мисля, ние сме обърнали внимание нагоре-долу на всички basic неща, които трябва да се направят. Зависи пак от позицията, но ти сам го беше казал, ще купи лард, нали, спаси живот, да, един вид, или помогни на сапорта. Особено сега в този сезон, където има и вече тринкет. Ето, ти е безплатно. Да, другото нещо, което много хора, включително и аз, никога не го правят, после мрънка, че той не слаб фарма, именно да си крипвате. Така, може би, преди да направите първата си ранкът игра за деня, да влезете и за 30 минути да си покрипвате. Да. Е нещо, което много добре ще ви се отрази. Аз много искам да го правя, но няма как да се случи. Другото, което е да се обръща във въпросния, нали, map awareness, това, да, се съди картата, кой къде се намира и дали е възможно. Което също не прави. Това е едно от, може би, най-важните неща в League of Legends. Така, предлагам да отворите сметка, на която да се даряват средства, примерно за билета за автобус на някой, който ще гостува в предаването. Мисля, че това ще помогне до някъде. И много ти благодаря за съвета, Бомбърмен МГ, но дълбоко се съмнявам, че много хора от вас ще го приемат по добър начин. Е, преси си 10 човека, не 10, 100 човека по 50 стотинки. Да, бе, не, и после билета ще излезе, че е 20 лева, пък ние сме изкарали 30 лева и ще се държат, да, сметки за 10 лева. Къде, да, разбрах. Ще стане проблем според мен, но да, мислили сме си за донейт бутон, но... Разбрах. Чакаме господин Герчев да предвижи въпроса. Следващия въпрос идва от Монкито. Защо Пантеон се намеси толкова много в играта и то като джунглър? Аз също нямам обяснение. За мен е заради ултимейта и хубавият му стън. А, и вече можеш да скачаш на крипове нещо, да, което е другото. Доста лесно се дайви с него. Не е много игра. Първите, които играха, са именно Рокат. Да, но Рокат няма какво да коментирам, не се съм много силен. Постоянно искам да помагам на топ или ботлейн, така изоставам в джунгъл, как да действам. И това е вече добър оценка. Да, има, трябва сам да си прецениш колко време примерно отделяш на топлението. Има хора, които са в храста 2 минути. Да, и е, въпреки че няма шанс да гангне, той седи там и си мисли, че може да го направи. По-добре ти иди и сварми 2 кемпа и се върни обратно, когато линията примерно по средата. Да. Или когато лошия е пушнал. Е пушнал. Или нещо от този сорт. Така, трети въпрос. Станах 30 лева днес, играя предимно джунглър. Дайте съвет как да продължа в ранките игрите. Ми поиграй още спорта. Погледай стримове на джунглери, погледай сайтове, които има билдове, мастерите, руни, таймерите си следи на всеки камп, на бъфовете по-скоро, дракон, горе-долу трябва, нали, и да знаеш, нали, горе-долу къде евентуално може да се намира другия джунглер, откъде ще започне, или ти откъде ще започне. По принцип, повечето хора почват първия си бъв, където се намира ботлинията, тъй като там са двама и много по-лесно могат да ти помогнат да си направиш бъфа. Това са най-бейсик нещата, но всичко става просто с повече игра, но аз бих те посветил да отделяш време на стрим, да гледаш известни джамбари, там се учи най-добре. Така, следващия въпрос идва от GetRight. Някой си според тебе, кой е най-добрият на Counter-Strike Global Offense? Сигурно с не е GetRight. Айде сега. Защо? Не спечели ли той? Не. Някакво... Там да имах някакви класациите. Ми, не. Нещо се промотваш, той е в страницата, понеже съм я лайкнал. Да, бе, да си промотва нещата. Важното е, че това е много сериозен въпрос. Има изключително много нови играчи, особено концентрирани в отбора, наречен iBuyPower. Не знам дали си GetRight, дали ти си ги гледал. Това беше финала за ESEA. Играха срещу старията, т.е. срещу Very Games, които вече са Titans. Така ли? А пак също, нали? Да. Добре. Де загубиха финала, Very Games, от iBuyPower, едни американчета. Но помочение ще не направи. Едния... Scream. Не. НБК, който също на мен ми е любимец, пък и той нищо не успя да направи. Нисля, момчета като АЗК, мако не се лъжи, или АЗ нещо си беше, и Rage, или нещо такова му беше ника, нисля, даваха такива глави, и толкова добре отиграх ситуацията, че наистина много дълбоко поставяха под съмнение кои за мен са най-добрите играчи в Counter-Strike Global Offense. Но ако трябва да гледам overall на всичко, сигурност Forest продължава да държи DZH под доста силно първото място, тъй като той е най-консистентен от всички. И е човек... и е човек, който наистина може да отиграе един рунд по почти перфектния начин.
което е най-важното за Counter-Strike. Ай, стрижи клавиатурата, е така. Браво. Така. WarBG пита, ако имам 10 победи ранкет, коя дивизия ме пуска, ако не съм играл ранкет миналия сезон? Ми, това е много сложен въпрос. Нещо Silver би трябвало да пуска. Всъщност не знам. Да, всъщност си. Нямам идея, тъй като именно не ми се случва някой да не е играл нито една ранкет игра миналия сезон. И се чудят наистина какво ще пусне, ако играеш десно. По принцип, максимум, което може да пусне е плат едно, което не пусна има. Даймонд не може да пусне. Да. Така че предполагам, че може да го пусне плат. Мисля, при десно, а може да. Не знам наистина. Не съм да, би имал логика. Аз съм най-малко счупен летгейм. Счупен. Доста счупен и не само летгейм въобще. Да, а него аз само още не мога да разбера. Ултимата му е като на Фиора нещо или. Не. Когато си нокъпнат, му пуска го от някакъв. Смисъл, само цъкашира. Той като смарт, казваш, виж. Няколко едно къпнат и цъкаш ръ, и той се телепортира за тебе, ти държи малко нали, на сълмощен въздуха и те удря примерно за някакъв демидж. Затова си взима едно къп с него. Защото той има едно къп от това торнадото, където го фърля с кюто, но той се стаква там, нали, първи, втори, трети хит, примерно. И затова е желателно да имаш поне един едно къп с него. Просто хората често взимат мал файт с него. Примерно Джана. Да, в това случай Алистър. Да, Алистър. Да. Мал файт. Казва. А, казва. Някакви е такива. Да. А само да отбележа, че куката на Блицканка се брои за такова, може да се пусна ултимейт, като дръпне. Верно. Да, Флея на Треш също се брои. Да, ще те за нока. Мисля, куката е носи абсолютно явно, щом са го направили, като се отлепят краката от земята, се брои за нока, което е малко странно. Да. Сарконик, това е първият въпрос. Да. Да, това беше нашата рубрика, ви питате, ние отговаряме, време е да направим нашата кратка пауза, като веднага след това се връщаме с награди. Пак ли бе, от тези награди?